По воля Божия, с благословението на Негово Святейшество Софийският митрополит и патриарх български Максим, днес братството на Рилската света обител предоставя частица от нетленните мощи на всебългарският покровител и чудотворец Свети Йоан Рилски. Вековете не успяха да заличат паметта и почита към този образец на духовно съвършенство. Напротив, прославата на светецът все повече се усилва и доказателство за това е днешният тържествен ден. Защото наистина няма друг живял по българските земи, който да е достигнал такова духовно съвършенство и такава святост. Затова от името на Рило-Манастирското братство и от мое име молитвено благопожелавам на всички перничани да бъдат достойни за тази духовна светиня, която сега предоставяме, като живеят с искрена вяра, с мъдрост и благогоден живот. Радостен е за нас този ден, който Господ ни сътвори, защото днес се изпълни едно изживение и желание по благословението на Негово Святейшество българския патриарх и софийски митрополит Максим и с благословението на Светия Синод на Българската православна църква и с молитвената подкрепа и благословение на Негово Преосвещенство Адрианополския епископ Евлогий, игумен на Рилската света обител и на цялото Рило-Манастирско братство, днешния ден да приемем като скъп дар частица от Неговите свети мощи. За нас е особено важен и радостен този миг, който е отговорност преди всичко, както каза Негово Преосвещенство, за това какво приемаме, как трябва да го съхраним и какъв трябва да бъде нашия живот, за да бъдем достойни за присъствието на Свети Ивана тук, в този град, който го почита като закрилник на всички жители, на всички миньори, на всички трудещи се тук. И най-вече в оня исторически момент, когато Свети Иван Рилски отново прояви своята мощна закрила и ходатайство и снесходи към своя дом Господен, той да бъде запазен и до днес, не без грижите и благослова на Святейшия български патриарх, като кириарх на Софийска епархия. Всесърдечно от името на Негово Святейшество благодарим на вас, ваше Преосвещенство и на цялото Рило-Манастирско братство, че дадохте съгласие и лично вие донасете този скъпоценен дар тук, който да бъде достойно поставен в храма на Свети Иван Рилски. Всесърдечно благодарим на кметското ръководство и на цялото изпълнение тук на този град, които проявиха твърде настойчиво желание да имат частица от мощите на Свети Иван. Вече това е факт. Свети Иван Рилски закриля всички, които го обичат и почитат, закриля и всички нас, които днес стоим пред него.